един неадекватен шофьор от градския транспорт, индиец някакъв, седи и блее. Него е някакъв енхаменец. Него и тук пък. Некой ще ги научи ли тези индийци как да карат или не? Я да видим да се енхаменеца, какво ще направи тук. Тук дето си пият кафе и си правят какво искат. Няма скорост, няма дявол.